това интервю обявяваме началото на Absolute Creations Media Sphere. Къде е онази пресечна точка, когато се чудиш между кой свят се намираш? Това е висшия пилотаж. Ерата на монашеството за мен вече е малко по-отминала. Според мен някои хора спазват законите на реалността, но не спазват принципите. Ти махаш пластове от себе си, от хипнозата, в която съществуваш. И продължаваш да махаш пластове. И отвъд всеки пласт, който махаш, или по-скоро през който провиждаш, и колкото по-надълбоко в себе си потъваш, знаеш, че всичко съществува такова, каквото ти го виждаш, но в дълбочината си ти избираш на какво да бъдеш верен. Ако едната позиция е изместена или забравена, потъпкана, то ние не можем да се стремим към съвършенство. За мен основният въпрос е как присъствам тук през духа си. Има разлика между букви, символи и иероглифи. Това са различни степени на тълкование, както различни степени на проявление. Не човека е способен да тълкува иероглифите, а самите иероглифи тълкуват вътре в човека. Аз съм дерматолог, работя много с лазери и там се работи пряко с светлина и то не е просто каква да е светлина, а монохроматична, фокусирана. Ти знаеш много добре до какво ниво прониква в кожата. Моето намерение и моето отношение към процедурата е пряко свързано с резултата. И това е именно защото казваш, намерението работи зад физическите възможности на човека. За мен е така. Аз имах визия тази есен, че е време да започна да правя бижута, един медальон. Може да бъде носен ежедневно и това е като един светлинен код за човека. Това е една постоянна връзка, която стои тук и те свързва с душата ти. Една малка светлинка, която ти напомня. Да. Която да отваря голямата светлина в теб.